Пота тук хора, тук сме на базара и аз умирам от боги глас, защото знаете вчера как беше. Ако гледате, вълно, вчера ще знаете какво ми беше. Знаете, много пиянски блок беше, че ме брал вчера. Има базар в Five High Skate Park. Така че има яко дрехи и всяки работи. Много в долу урал да бате. Някакъв офлайн, това човек. Някакъв супер яки арт човек. Опа, Бобка, извиня. Защо ми настъпна с капаните чорданки? Фак върто, шит, извиняй. Разочарова ли си от мен? Поне виж какво на мен има. Защото от много време искам да си взема такова. И аз такова искам. Сега ще взема и двама такива, ще бъде кринж, брат. О, благодаря, вате. Е, това е супер щупен, вате. Ей, какво става хора, тук готови сме, рано погледнато взехме си две неща с Бобката. И двамата си взехме нещица на супер щупен. Той си взе два случая, аз само взех един, защото двамата имаме такъв. И се... Да, и двамата сме супер щупен. Педалско така. Това не ще бъде. Мачваме. Супер педалка ще бъде, ако и двамата излезаме с едно и също нещо, бай да бай. Аре. Правим го, да. Случай, малко вчера вчера и днес малко съм се поухарчил хора, но спомнят. Ти хакна ли си камерата? Не. Пак аз забравя ти донеса такова. За микрофона ли? За микрофона, да. Ей брат, нищо. Следващия път. О, брато, аз не му повярвам. Доста добре си беше това возене и не мога да повярвам, че изчистихме таймлапса да бъде толкова перфектен точно до нас. Чай бе, чай да не си заставам това вкъчко. Да, сега се прибираме към нас хора и общо взето ще взимаме багаж и правиме го, отиваме към Пловдив, защото сме много слаб и топ път май няма тази вечер да пиеме. Три дни подред пия. Аз няма да пия със сигурност. Да, ти не можеш рано тогава. Абе ти на колко кадра в секунда снимаш? Не знам. Колко си ми го става? Сега ще го правя. На колко кадра снимам? Не знам. Перфектният тъмнел. Вате, най-накрая от него около 10 минути да намеря перфектният тъмнел, е така за последния влог. Впрочем хора, чай. Да, последният ми влог не е последен влог, obviously, но ми кликбейтвам в момента супер много силно, за да... Де да дам, така не че ме гледат. Маската му биха, окей, правим другите. И за първи път в този тъмнел слам на български няма пише на шльокавица, впрочем, така че дори не е лъжа, напихме се. Окей, уе. Това да съм имам това, не знам сте. Здравейте хора, най-накрая сме в Пловдив тука с господин Трио и Бобката, пак сме тука с Лозо. Отиваме да си вземе Морки Рубич, ще оправя шивното петно, лате. И после отиваме да записваме песните му, неговите, тяхните, нещо такова. И после отиваме на казино, защото трябва да си хачваме парите. Добре, че съм аз, лате, за да си щупах джанта на гумата на Флекс Мобила, лате. Сега се опитваме да го измъкнем, без да дочупваме каквото и да е било. Там малко бой. Е трики. Сега в момент сигурно той изглежда лесно, обаче не е лесно, ако дадеш назад си е бе това. Да, ако дадеш напред си е бе това. Да, нищо, важно сме живи и здрави. Ще не звъннем просто на път на помощ. Нормали си, бе. И на спешна помощ. Не на помощ официално. Абе, Бобка, това защо зумва толкова добре? А, фокусва. Не знам, защото на ауто. А. Направено е да фокусира добре. Това е аутофокус. Това е автоматично фокусиране. Колко си флай с този нов свичър? Супер щупен. Супер щупен, мейдж. Супер щупен. Много кофти ситуация. А така е. Абе, ние вече снимаме ли, бе? Добре, ще в клуба. Е, мен скъсаха при 3 години. Верно. Само аз винаги си взимам нещата от първия път. Аби, аз преди си взех всичко от първия път, обаче... Е, освен колата този път не си взел от първия път. Е, добре, веднъж пребах нещо. Три пъти. Какво три пъти? Брате, реално само три пъти съм се возил в тази кола. Не, три пъти сме ходили някъде с тази кола. Значи, счупих си само някаква пластмаса на шибаната гума. Това е. И малко счупи тук на паркинга. Whatever, никой няма забележи, че сме ние. Никой няма забележи. Не, то това на кому покажа, това е О, то не е як гъз, брата, искам само да покажа. Какво искаме? Искам да покажем това дупе. Ама това дупе е супер дебело. Е, така ми харесва. Брат, ти си палаш по някакви супер дебели жени. Брат, не дебели, просто обичам да има какво се пипне, брат. What the fuck? Ох, най-накрая сме в Трила.
И сега ще записваме. Боб, колко си дебел? Я покажи, колко си дебел? Бях смъкнал 72, докато имах проблеми с яденето. Чая да фокусира, защото няма 10 години. А, ето, най-накрая. Сега съм... Със всякито и с тия работи, като ги сваля, можеш съм малко по-малко. Но... Оу, качил съм! Качил съм 2 кг и половина. Колко 78 си? Откакто почнах да ям отново. Така, че... 78 ли си? Чай, аз да се премера. Ей, какво става, Бобка? И записа се тази стрила и сега, и сега. Кефи ли така стана? Ами, братле, снимаш много ужасно. Що? Ти съм... Съм се много добре да го снимам. Окей, стана. Още не сме обработили. Не знам, ти си на фокус от 10 минути. Да. Не, не фокуса. Държиш на криво камера. Много ме тригърва като държиш така. Не ме кефика да държа на камерата на криво. Но лейн. Благодаря ти за цигарата. Трила използва... Кой пуши Уинстън, брат? Брат, всеки готин пичага. Ще не пуши пичага. Готин пичага? Аз пуша, те я знам. Лъки страйк. Той си всичките хора. Боб. Аз не пуша нищо. От кога? Без майтап. Много време. Едно време, две седмици. Нищо не кара. Какво става, Здравкич? Добре ти? Окей, да. Събира си по-работа, Бока, молим се. Въздух е много важно нещо между мен. Чай, Франсис. Защото ако не дишаш, най-вероятно ще умреш. Гледай, дишаш на... Просто, не мисли дишането, не гледай да вдишваш, докато влизаш ми, диши, примерно, 5 секунди пред това. Но да не, пусът си. Тук не сме някакво... Е, такова, спокойно. Готови си. После ти пръскаш си. Почти, човек. Най-накрая записахме всичките песни. Марате, супер много песни записахме, by the way. Супер доволно, нали така? Много ясно. Значи записахме моя, записахме на Бобката, записахме на Трио. И Бобка. И Бобката. Също да, записахме три песни. Да, и утре толкова много рак ще мине през мен, че... Буквално той ще получи епатия рака, заклявам се. Вижте му лицето, той вече се мрази, той вече иска да умре. Но важно сме живи, да, лично той иска да умре. Гледай колко красив. Но му платихме 10 стотинки. Не мърдай! Химна! Направо ли съм? Направо сме, спокойно! Докато свърши химна, всичко окей, ма не трябва да мърдаме. Не мърдай! Брат, как мога пуснат химна по радиото, докато пътуваме всякво? Ще катастрофираме ли какво? За родината! Не си мърдам ръцете, брат, какво даре става? Братле, ще осветваш между другото? Съдня ли ти по-гадно така на тебе? Ти си знаеш, да? Брат, ние тък му пършахме си, ама излезахме от маковато човек. Да, бе. Между другото, 1:41 сме по средата на магистралата. Еми да, малко сме надалече, ама много сме живи и здрави. Смисъл, че взимаме да влогаме, защото имаше ба тяхната мъгла. О, беше много брутално, нищо не се виждаше. Сега Silent Hill е така, разбираш ли? И включваме фото, брат, и тя изчезна, или как? Просто изчезна. But... Това е някакъв лайфхак. И когато искаш да покажеш нещо и то изчезва. А то между другото изглеждаше някакво все едно, брат, толкова беше странно. Имаш ли тени в далечината, на здраве, изглеждаш все едно изгрява слънцето, братле. Е, такова беше някакво много странно. Да. Е, буклук! Тия за дълго. Брат, някакъв пич. С тира. Да, отгоре бъдло. Има прожектор, братле. Да, така просто ни освети. Просто ни пусна прожектора срещу нас. Ама е така нарочно, братле, за да ослепеме, разбираш. Ай, Бобка, знаеш тук, що какво се сети? Какво? Лайфхак е така, как да си помагаш. Сеш се? Тук, що като искахме да покажем нещо, той изчезна. Как да се наверяваме, ако искаме да покажем момиче, когато трябва просто това, макар тя изчезна някакси. При мен не се получи. О, най-накрая сме в София. Смисъл, доста време сме в София, 2:42 е и аз чакам Мео. И не, барвай, не е Мео, а Мел. Защото видях в няколко коментара са някакво Мео. И what the fuck, бе, не е Мео, бе, Мел. И така ще видим тази вечер с нея, просто да почиваме малко. И... Почва се прибирам да спа, защото не съм спал от много време, а днес съм се сцепил от път, бате. Ходихме до Пловдив, карахме в София, караме, навсякъде караме. Днес съм извъртял 330 км е така от джак шит, what the fuck. Честно казвам, не знам този влог и дължи колко ще е дълъг, но anyway, много съм надъхан за песента. Супер много съм надъхан, знам, че ще съква, просто някакси това е първото нещо, което правя и дори не съм го направил.
Аз, ама да. Хора, какво става, какво става? Ето, обещахме вие. Тя искаше, да участвам. Викате да участвам в блога. Искаш ли ти? Аз мен не. Не искаш? Страх ме. Страх от кого? От хората. Защо? Моля те. Вече си в флекс мобила, нали знаеш в този флекс мобил какво се правят? Флекс. Да, не, не, не. В този мобил си... мобил. В този автомобил си чукат 6 курви на ти, ясно това се прави. Ами аз съм 0, така че съжалявам. Така си мислиш. Добър вечер от Фантастико, а ти защо ходиш? Какво ти има? What the fuck, бе, бате? Ме, what the fuck? Тя не иска да падне! Също лай си вземи виното. Ево, ево, Мел. Падна! Ето! Падна! Мео? Да? Ела. Не искам. Моля. Не искам. Пъта хора, тук съм на терасата. В момента се надявам наистина много да ме чувате, защото навънка се пак вали, има коли. Това е гледката през моят прозорец, така да е. Тераса. Добро, пети. Вчера беше много хубав вечер. А на тераса, защото има хора, които не искам да се буждам все още и честно казано, сега ще готвиме. Барове, искам да знам, искам да ви кажа някои неща. Реших, че най-доброто решение за влоговете е да се правят един ден назад. В смисъл, влога, който качвам днес, реално е комбинация от влога вчера плюс днес. В смисъл, че като виждате днеска тази сутрин, днес ще кача този влог. Но днеска започвам влога за утре и утре приключва. И смятам, че така имам голяма възможност да правя много клипове, които сега не съм правил, защото аз трябва погледнато не можа да снимам нощното време, защото гледах да бъде качен влог до 8-9 или 10 часа, а нощно време слушат мега интересни неща. Така че, надявам се тази идея да ви хареса. Имам и нещо супер готино, което да ви кажа. Това видео е направено с помощта на Desktop.bg, Smartphone.bg, Laptop.bg и всичките видове други BG-та, които са към... Съжалявам с това, че ми свърши батерията и явно ми е свършила батерията, но аз не съм чул и през цялото време съм записвал видео. Така че, да! И вече съм част от екипа на Desktop.bg, Smartphone.bg, Laptop.bg, Photocamera.bg, Smartwatch.bg и LB.bg и Tablet.bg. За това нещо ще чуете малко повече утре, по момента после ви казвам, че официално от днешна дата може да използвате промокод DIN, D-E-A-N във всеки от този, във всеки един от тези сайтове за 3 до 6% отстъпка. И честно казано, знаеме, че в Desktop.bg на едно хора използват Venom. Разбира се, ако искате да ми давате пари, мога ми давате на мен и да използвате промокод DIN.bg. Така, утре ще говорим за това, реално погледнато, какво аз ще правя като част от екипа на Desktop.bg, защото в Бобката вече правиш за компютри. Аз ще бъда по-скоро за абсолютно всичко останало. Така че, утре искам да направим една дискусия с вас, реално, какво ще правим заедно? Какво ще правим заедно, хора? Добре, сега отивам да си включа лаптопа, да си включа камерата и реално погледнато да един на влога, който ще гледате след малко. Аре, фокусираме малко се. А, окей. Ей, хора, какво става? Тук съм с едно извънредно включване. Да, баре, колко е плавно, бевате, толкова ме кеф тази стабилизация, че не е сина. Искам да благодаря новият ми пледжер в Patreon. Иван, благодаря ти за това, че ми донейтваш $10. Благодаря ти, вече сте трима. Благодаря ви, трима от 7392. Благодарим. Това са баят цигари. Благодаря. Ще ги добавяме в ето тази купчинка. Значи, това видео е много важно, така че си отворете шиворите уши и слушайте. Часът е 5 и ми отне време да помисля дали това е правилно, което го правя. Отворих си Патреон. Сега, много от вас ми казаха в коментарите, че отворя Патреон, защото искате да донейте, което е много готино. Но изобщо не вярвам, че някой ще го направи. Но, само бързо ще го направя това видео, защото искам да го сложа на всяко видео от 1 декември до 30 преди декември, това ще отнеме бая да. Много обичам да правя YouTube контент и се опитам да правя възможно най-много абсолютно всеки ден. И целият декември правя дори по 2 видеа. Едно гейминг, едно влогче. Но, да, като идея това ме е кеф и искам да продължи още повече. И за да имам свободно време да го правя, работя по 4 часа на ден. Заплатата ми е като за 4 часа. И тя стига за да живея окей, като храна и ресурси. Само че не ми стигат за алкохол, цигари, курви и всичко друго, което може да седите. Дори не мога да отида на концерт на Murder Boys. Така че, може ми давате пари в Patreon.
Не, реално погледнато, ако имате желание да ми донейтите някакви пари, Patreon е място, на което може да започнете от $1 че всеки месец или само за един месец. Така че, ако събера някакви пари в този Patreon на другия 1 януари, защото всичко е на първо число на следващия месец, ако събера за 5 кутии цигари, бих се радвал супер много. Защото това ми спестява 25 кин, което не е малко. Едно и хора, айде, майде. А, да, защото е 5 часа и аз забравих, линка в описание.